И здраво, не си добро с моето ново видео. А ние днес как играме Майнкрафт. Значи... Пишете му коментари со кой скин да играм. Знам. Словай, имам и още. А Словай никой няма да каже Словай, сигурно. Овай го не имам. Може да го имам. Имам го. Или Словай, значи аз играм сега с Словай. Со брой 1. Чекай, почеток и ти покажам скин. Дали са овай брой 1? Гледате го, теготе тук, въртам го. Теготе, чекай пацата. Те. Со брой те или са овай. Дали да играм? Или са овай, сигурно никой не да каже. Или чекай да ги найдам. Или са овай, или са овай. Чеки, ке го сменам после. Айде, и още да видим. Дали има... Йош! Ще да видим! Айде, Йош. Един, два... Стай, сигурно никой, ама... Добро. Или са овай, или са овай. Значи е много или са овай. Нямам веса с нея. Веки имам толкова много. Драгон скина. Драгон скина. Йо. Добро. Ние толкова да кажуваме, а сега си ставам тай скин, що си го сакам да играм. Те овай и видиме сега со армор, колко се отговарам. Значи и те шо направив тука на Майнкрафт, ставив. Чай трай. Значи имате имела мите. Значи те и ово обреда те я направив, те и ово. Ако не знаете, я за шо ово направив, за по-убавате. Само така го не. И шо да не. Йо, тук гръм е. Значи ови лами, сите лами са съм ги има тимете и ова има, чеки само да го направим те. Йор про, значи сите имат. Или едно ова ли не е овата, и ова не е. Значи мислам дека беше ова. Да, те ова ми е умилената, затоа шо е. Мандерман. Мислам дека така беше, чеки само да копирам. Стой. Ей. Мандерман. Така и името. Не е тази, не е тази, тази. Коя е тази? Тази, че не можехме да играем заедно. Я сега не знам. Не играш. А? За кое са виждам? За тази тазата не е, че във Лиля купехме, че не може да... Да, и още не може. Ама чеки, само да завършвам видеото и ке вим. Епа сам да играш. Добро, чекай, ке вим. Леле, ви паса се фанале да се борят, леле. Пишу от мене. Значи... Брат тая... Трай го ти речо нещо да видим. Много е да вселен, ама... Айде, излегнеме на двор, имаме портали. Ме, некам да одам еднъжка от Диф и много са яки, там за мацки море. Значи поставив тука много и сите са исти, ако знаете. Да. Не, не, нека бъде. Сакам, не знам, само ми пишете в коментари какво да ги ставам. Крила да ги ставам, крилата тука. Значи стварно не знам. Поема си нямам. Значи стварно. Да.
Е, кола, веќе не ми треба, ти имам ги много. Имам ги от тие долните куки. Ово ми требаше снег. Е. А може и не? Нели снега отдаваше нещо? Нели снега отдаваше нещо, ако не давам добро? Даваше топки, ама... Ако не давам? Прави. Извини, ама гледаме. Любче, я не стримам, извини, не, си, не биди глупа. Ако овца си. Да. Шо права? Нормал юр. Јој. И то бил тоа за видео, ако ви се допаѓа ставите лайк, ако не сабскрајби.